Здравейте, аз съм Броклаш. Днес ще играем играта Клаш. Днес съм ви приготвил нещо като чест опенинг. Не знам дали ще ви хареса, но дали ако ви хареса, праснете един лайк, споделете с приятели и нещо такова. Да се зареждаш по-бързо, ще да е по-хубаво. Почваме от най-малкият чест. И това е фри чест. И така, пак ще правим битки. Битките апгрейдвам барбарианите и нещо не ще апгрейдваме работи. Казах, че ще апгрейдваме, не? Оф! И тук да апгрейднем. Добре. Това ще е кратко видео. Иска да направя чест опенинг. Не се чувствам много добре, не иска, но карай. 7 левел. Здравей. Последно вече не пусна нищо. Ето вижте. Сега ще ми пусна Биеви Драгон. Какво друго да ми пусна? Този път съм сам пак, защото няма кой да снима с мене. То всички си мислят, че съм буклук. Това всички ми казват, че съм някакъв бар. Казвайте си го по-точно, искат, че съм бар дори. Като толкова ме мисля, че съм бар. И сега тук отираха атаката отиде. Нет, не разбирам сигурно нещо. Сигурно сега в момента се казва, че той ще не се защитава или нещо друго. Но то е нормално на барчката. Наричат на бар коментарче. Точно искате, ако искате ме наричайте. Както искате ме наричайте направо. Наричайте ме направо, както ние в канал Броклаш ме наричайте както си искате. Точно направо свикнах с вас. И така, да не е фарбал.
Silver chest. Areди. Почти ставам 7 арена. Не, ние сме слаби, ама аз... Айде до 7 арена сигурно ще стигнем, после ще падаме. Толкова не падаме, цяло чудо ще става. Еми... Това ще е за моят клип. Споделете го с приятели. Играйте. Ударвайте един лайк. Пишете долу в коментарите на какво искате да снимам освен на Clash Royale, ако изобщо някой иска нищо. И чао!